Kunstkrümel. Also die Otis. Kacke so lang. Ja, da. Jenny, check ich euch die Namen. Im nächsten Pioniskop. Oh! Stopp! Das geht um den, denn. Оля, дигна на съкръвното. Пожелавам ти! Майко му, да си знаеш ти! Лиго! Обичам шопската стъпка, леде да да пия. Ла-ла-лай-ла-лай-ла-лай. Оле! Давай, давай, дай, хубаво, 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 давай, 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 говори сега, говори сега, говори. Снимайте, снимайте, Ай, давай! Happy birthday to you.
Ай, ги!